Здравейте, дечица! Някога чувствали ли сте се истински тъжни и разстроени? А понякога имате ли чувството, че умът ви е твърде пълен с какви ли не неща? Познайте какво? Има нещо страхотно, което може да ви помогне да се почувствате по-добре. И това е медитацията. Вероятно, много от вас вече са чували за медитацията, а дори опитали с мама или тате. Медитацията е като специална игра, в която седите неподвижно, затваряте очи и дишате бавно. Помага ви да се чувствате по-спокойни, а умът ви е щастлив и ясен. Когато медитирате, можете да се представите себе си на едно любимо място – на плажа, в парка, в гората или където и да е. Място, което ви кара да се усмихвате. На това място може да се отпуснете и да се почувствате добре. И познайте какво? Винаги може да правите медитация, независимо къде сте. Можете да я правите с приятелите си, с мама, тате или баба. Медитацията ви помага да се справяте по-добре в училище и да бъдете по-мили с другите. Така се правят повече приятелства, нали? Така че следващият път, когато сте тъжни за нещо или пък ви е притеснено за контролно в училище, опитайте с малко медитация, защото тя е като магия. Помага ви да се почувствате по-добре и прави деня ви още по-добър. Искате ли да опитаме заедно? Сега затворете очи, който иска може и да не ги затваря, и си представете, че имате балон в корема. Дишайте бавно. Почувствайте как балонът става по-голям. Издишайте и почувствайте как балонът става по-малък. Нека да направим това още няколко пъти. Вдишайте. Голям балон. Издишайте. Малък балон. Вдишайте. Голям балон. Издишайте. Малък балон. Браво! Справихте се чудесно! Следващия път, когато се почувствате тъжни или пък искате да се успокоите, може да пробвате отново балонното дишане. Вярвайте ми, със сигурност ще се почувствате по-добре.